Време и за разговор с Асен Стойчев, директор частно банкиране в Фибанк. Асене, добър ден! Много се радвам, че приехте поканата ни. Удоволствие. Радвам се, че ви гостувам. И в началото искам да изразя изключителните си впечатления от предишния разговор с вас, който беше в рамките на Investor Finance Forum в началото на декември, за прозренията, които споделихте тогава в студиото ни и на форума за предстоящите движения. Доста добри прозрения. Поздравления! Благодаря ви. Благодаря. И сега, след като знаем каква беше действителността за финансовите пазари с акцент дълг през първите 3 месеца на годината, приключи ли тази преоценка на американските държавни ценни книжа и приключи ли ребалансирането на портфейлите, или евентуално по-добрите положителни данни спрямо очакванията може би загатват, че предстои още преоценка и преосмислене на доходностите? Ами, както казахте, доста неща от нашите прогнози към края на миналата година се сбъднаха през първото 3 месече. Едно от тях, разбира се, беше това, че американските ценни книжа, трежерите, бяха един от най-слабо представящите се активи през първото 3 месече на годината. Те реално доходност по 10-годишната по 10-годишните щатски книжа се повишиха от 0,9 до близо 1,80 към третото 3 месече, към март месец на тази година. Това беше и актива, който се представи най-зле само след златото като цяло. В същото време енергетиката отбелязва много силен, сектор на енергетиката отбелязва много силен ръст, финансовия сектор и индустриалния сектор, неща, които така успяхме да предвидим. Моето мнение е, че към момента пикът в доходностите по 10-годишния американски дълг вече го видяхме и от тук насетне по-скоро предвиждам един спад в лихвите по американския дълг, който съответно ще рефлектира и върху пазара на акции, разбира се, като по-скоро ще има и едно възстановяване в технологичния сектор, може би, който е много тясно свързан с движенията в лихвите. Добре, отчитайки казаното от вас, ме навежда на мисълта, че вие не разчитате на тази рефлационна търговия и инфлационните страхове да продължават да бъдат водещи за пазара през поне следващите месеци, ако залагате на известно отстъпление по дългосрочните доходности. Твърдо залагам на отстъпление по дългосрочните доходности, и то поради това, че може би пазара така изпревари с очакванията си събитията, и не случайно управителя на Федералния резерв нееднократно изрази мнението си, че Фед ще остане твърд на позицията си и няма да повишава лихвените нива поне до края на 2023 година, което мисля, че оказа влияние и пазара реално се отдръпна. Като трежеритата бяха, се вижда вече едно купуване на американския дълг в момента. И спад в лихвите, съответно. Ще продължава ли инфлацията да расте, или вие имате друго мнение? В дългосрочен план твърдо смятам, че инфлацията ще остане с нас поне през следващите години. В много краткосрочен план смятам, че тя в момента не е тема номер едно на разговор на пазарите, да, като фокусът се премества в друг аспект. Но спрямо икономическите индикатори, на които ще станем свидетели през следващите 2 и 3 месечия до края на годината, инфлацията според мен ще бъде фактор в развоя на следващата година.
Имаме масова вакцинация в Съединените американски щати в комбинация от невиждан инвестиционен и фискален план на федералното правителство. Какво отношение това ще има към американските акции, тази коренно променена реалност и рязко подобрена перспектива пред Съединените американски щати и икономиката на страната? Със сигурност преотварянето на американската икономика е много близо. Следи се един индикатор на това, докъде е имунитетът на населението в САЩ. Той е близо 60%, доближава 60%, което е така, носи информацията, че съвсем скоро американската икономика ще бъде напълно отворена. И това неминуемо ще доведе след себе си, разбира се, ръст в някои определени сектори на пазара, като смятам, че много сериозен ръст ще видим в, например, акциите от сектора за основни потребителски стоки. Това е типично за този етап на икономическия цикъл, в който САЩ предстои да влезе. Това е пика на икономическия цикъл към вече така спад в ръста на икономическия цикъл. Така че смятам, че от тази гледна точка това ще бъде много положително за, например, този сектор на основните потребителски стоки. Смятам, че отчасти и сектора на здравеопазването, просто така в исторически план той показва добро представяне в именно тази част от икономическото развитие и цикъл. От друга страна, планът, който Байден, президентът на САЩ, наскоро представи пред света, включва една много интересна нова част, която е във връзка с финансирането на този финансов пакет. И тя е чрез увеличение на корпоративния данък, който би имал сериозен ефект върху компаниите в САЩ. И като цяло най-вече върху компаниите от технологичния сектор, смятам. Добре. А беше ли овладяно и съответно в каква форма се намира потребителското доверие? Има ли и колко е всъщност подкрепящо съживяването на икономиката на Съединените американски щати от кризата? Потребителското доверие към момента всички публикувани индикатори, пазарни и икономически, е на върхови стойности. Огромен е оптимизмът. По проучвания всеки втори или трети американец предвижда да закупи жилище или кола в рамките на следващите месеци. Огромен ръст има в потребителските кредити за последното 3 месече. Хората харчат през кредитните си карти с много оптимистично, така и с виждания за развитие на икономиката. Има горивото. Има го горивото, разбира се. Така че пазарите, въпреки това, до голяма степен включват това в цената си. Те се изпреварващ такъв механизъм, дисконтиращ, който правилно предвиди този пик на потребителското доверие и икономическа активност към момента. Но най-вероятно ние ще го видим пика именно в този период, сега между март и май. А тези исторически върхове ще продължават ли да се катерят до нови стойности? Или за сега може да се ограничи растежа на американските акции и оценката им? По-скоро смятам, че в много краткосрочен план, говоря за месец април, най-вече. Историята показва, че това е един много положителен месец от към ръст на борсата и в последните 15 години, ако не се лъжа, статистиката е такава, че за месец април средното ниво на покачване на S&P 500 е около 3% за месеца. Така че смятам, че с голяма вероятност би се повторило. Също и поради факта, че няма към момента нещо в дневния ред твърде притеснително,
Както казахме, всичко говори за едно много бурно възстановяване след кризата с пандемията, така че по-скоро предвиждаме ни нива на S&P 500 около 4300, по-скоро, което е с около над 200 точки спрямо сегашните нива. Защо тогава от Федералния резерв не бързат с оттеглянето на стимулите, макар думичката за изтъняване да започна вече да се прокрадва в стенограмите от заседанията на FOMC? Поради ред причини, една от тях е, че това би стринало пазара като цяло. Да не говорим, че при нива на американския дълг към брутния вътрешен продукт от 130%, всяко повишаване на разходите за финансиране на този дълг би било пропадане за САЩ. Смятам, че опасността от това да се случи, повишаване на лихвата от страна на Федералния резерв е към момента наистина нулева, въпреки че пазара и очакванията му говорят за различно нещо, но смятам, че Фед ще спази обещанието си и ще остави икономиката, кажи речи, да прегрее до някакъв степен. Още е рано тогава да говорим за тейпър тантрум, подобен на 2013-та. Той до голяма степен се реализира нещо подобно в мини форма. Да, под мини форма това нещо вече се реализира като ефект. Този рязък ръст на доходностите по американския дълг, именно това показва тези очаквания на пазара за повишаване на лихвите и ограничаване на количествените облекчения от страна на Фед. Нещо, което най-вероятно пазара ще преосмисли, както казах, в следващите няколко месеца. Но факт е, че такова нещо се наблюдаваше в последните 3 месеца и S&P 500 почти не помръдна, беше в един рейндж от около 200 долара, което реално мисля, че с това нещата се изчерпаха. Да. Добре, но има ли изгледи от скорошно приключване на интереса към американските активи и рискови активи и преливане на капитали от американските пазари към колебливите върхове на еврозоната? Години наред интересът към американски книжа не спада. Това е водещия пазар финансов и съответно огромна част от капиталите са насочени именно на там. В момента европейският пазар лично на мен ми се струва подценен спрямо аналогични компании, да речем, в щатите. И именно поради това, че Европа изостава както в вакцинацията на европейското население, така и че все още не е ясно кога напълно ще бъде преотворена европейската икономика. Смятам, че има много голям потенциал европейските пазари да догонят ръста в щатските в един или друг момент. Така че намирам перспектива в европейския пазар и то най-вече в компании наистина от основните, в сектора на основните потребителски стоки. Мисля, че има много и тук много това ще е валидно, както и отвъд океана за стадия и етапа на цикъла. Смятам, че да. Относно развиващите се пазари, те са много податливи на етапа на икономическия цикъл, в който се намира световната икономика, но като цяло максимата, че ръстът наистина е в развиващите се пазари, най-вече в Азия, в бъдещето. Смятам, че те в дългосрочен план са един добър залог. И при някакво отстъпление на борсите в страните от Азия би било добра възможност за влизане в позиция. И в заключение с буквално една дума, в крайна сметка този 12-месечен цикъл на американските акции започва ли да губи инерция? Към момента смятам, че не, поради това, че няколко са факторите.
това, което казахме, едно от най-високите нива на потребителско доверие в момента. Много голям ресурс под формата на спестявания, около трилион и половина в американските граждани, както и много голям ресурс в фондове на паричния пазар в САЩ, около 4,3 трилиона долара, които по мои очаквания ще бъдат разгърнати именно в инвестиции в американски акции, в рискови активи, което ще доведе до един така ударен връх, може би. Тази цялата спекулация в последната една година наистина заслужава един такъв гранд финал на един ударен връх в някакъв етап на годината. Това са ми реално очаквания. С експлозия смятам, че ще бъде обявен върха на американската борса. Да. Добре, чудесно, образно обяснение. Много, много благодаря, Сене. Много се радвам. Беше удоволствие отново да разговарям с вас. Благодаря и аз. За мен също беше удоволствие. Асен Стойчев, директор частно банкиране в Фибанк, с неговия анализ за състоянието на американските финансови пазари, за приключилата преоценка на американски дългове книжа и обяснението на Асен, защо на този етап всъщност пазарите са реагирали малко по-прибързано спрямо събитията.